И ще спрем епизода, ще зарежда по-бързо игра. Така, ние сме на седмия интервал вече, интервал 0,7, което означава, какво означава? Опа, тук имаше врата, помните ли, видяхте ли? Аз като излезнах от там, тук имаше врата, сега я няма. Така, сега. Интервал 0,7 е последният интервал, в който вече трябва да стане каквото ще става. И за това смятам да стигна някъде по-напреде, нали? И там да се сейфнем, защото нямам толкова време да си играя да минавам целия интервал, защото аз докато го намеря този офис, бая време ще ми отнеме. Затова само малко ще погледам какво ще има. Unknown Origin. Unknown Origin. Unknown Origin. Така. До тука нищо съществено. До тука асансьора. Я. Той пазе, че работи. Сега се очаква в този асансьор да стане нещо. Винаги така става в тази игра. Четвъртият етаж. Е, примигна тока. Някой ще ми се появи. Алма, видяхте в асансьора. Видяхте ли Алма? Е, тука беше точно и тука. Добре. Тука идва последната страшна част. В смисъл, страшно, страшно, но наистина става страшно тук. Защото сме близо към края и Алма... И Алма иска да ни спре на всяка цена. Защото тя не знае, че ние сме на нейна страна. Всъщност, мисля, че героят ми и тук се казва Бекет, ама не съм много сигурен. Защото ако тук се казва Бекет, просто е много добре. И така, вече разбирам, че Алма как забременява от него, но искам да разбера всъщност как забременява от него. Мисля, че Алма е бременна тук в половин... Опа! Алис Уейт. Намерих офиса! Но... You have two new messages. Аха. Харлан Уейт, така... Сега сигурно ще ми сменят той, нали? Лохейт Хариан Уейт офис. Ето, аз е тия като ги чета, то за той става той. За той има какво да... Смисъл аз като ги слушам тия съобщения, какво не глиш от тук. End of our message. Така... Кой казахме Харлан Уейт или нещо такова чух? Той какъв е бе? Аз направо си чупя джаба и си слушам съобщенията. Опа, first message от Harlan Wade. Да, значи това трябва да го търсим. Holy shit. Мене ми се причу някакъв телефон да звъни. Чува, че са. Боже, то вече в тази игра какво ли не ми се причува? Но аз от тук няма омина. То е повече от ясно. От другата страна имаше нещо, но от тук също трябва да мина по някакъв начин. Чай сега. Най, тук звъни нещо. Чувам го. Телефон някакъв звъни тук. Много отрицателно. Да, от играта ще е 100%. Така, добре, да не се бавим толкова, явно трябва да се върнем по обратния път. Сега, ако ще ми рече, какъв беше смисъл да идваш тук?
Ами смисълът е такъв, че трябва да се намери сега другият офис на Харлан Уейд, който не го знаем къде е. Така, значи аз от тук къде до... What? Видяхте ли какво се случи с асансьора, приятели? Видяхте ли това? Леле, мале. Аз ви казах, сега тук започват да стават трохтиите. Сега тук ще ни трябват гащи. Сега тук ще ни трябват нови гащи. За сменяне, защото тия ще ги усереме. Тия ще ги усереме, буквално ще ги усереме. Сега, моето ли фенерче не е свети? Тук ли светлината е прекалено слаба? Явно трябва да се качим по асансьора нагоре, по шахтата. Защо пък не? Сега, къде е стълбата? А, найс. Така. What? То с асансьор замина надолу. Аз ви казах сега, тук ще ви трябват гащи. Много гащи. Да носите си взимали нови гащи, приятели. Те, тук, аха, ето пътя. Въй! Казах ви, тук ще ви трябват нови гащи. Тук асансьорите вървят самички нагоре-надолу. Аз знам, че ще има някой виновен за това, но не се знае кой. Защо от мапа падна парче? Какво? От мапа тук паднаха едни парчета. От мъто ли? От мапа. Е тук отстрани. На рам съм. Сега, ако е било от другата страна, главата се режа. Апартамент. Ей, този апартамент ми е много познат.